empieza, mueve la cabeza y sáquenle un groove para saber los Номер 4 и това е Жана Янева. 22 години от град Благоевград, висока 175 см с мерки 84-56 на 86. И така пристъпяме към Мис Вселена България, първа подгласничка, и това е номер 1 Нина Ангелова. Лентата връчва Жан Франко. Мисля, че вече настъпи и дългоочакваният момент тази вечер, когато ще разбереме на коя красива, прекрасна дама се спряха журито. Надявам се да се съответстви с мнението на всички нас. И така, на вашето внимание, за да и сметах, Мис Вселена България, победителка тази вечер е номер 4 Жана Янева. Вашите отговорни аплодисменти. Тони Василева. Жана Янева печели право да представлява България на световния конкурс Мис Юниверс 2012 през 19 декември в Лас Вегас.